Това първата ми кола, колата ми е... Колата ми е иново. Коя това, бе? Колата ми е много. Имам книжка и кола от дома с колата. Иначе колата трябва да... Моята кола, с колата ми тя и без кола. Запалена по коли, разбирам от коли. Не думай! Това лично моята кола е. Си познавам колата и си идват и ми занасят колата. В... Мога да разчитам на колата си, дори да закъсам. Не те разбрах. Бърза и спортна кола, такава кола за първа кола. Аз в моята кола си казва целият ми телефон върху екрана на колата. Ако някой ми звъни, говоря през колата. Бъка, откъдя на къдя, бе? Ти имаш ли къд в главата, бе? Да разгърна пълния потенциал на колата си, но в легалните мярки. Това да си жена шофьор е станало нарицателно. И пък от друга страна, когато си след 70 имаш страшно забавени реакции и не можеш вече да преценяваш нещата като по-млад човек. Второто видя, че имаш много добра логика. Вече си познават колата, но аз си мия колата, е цялата в мухи, в боболечки и така нататък. Коя това?